Ева, брат. Мерси много. Каква аудитория. Здравейте, дами и господа. Аз длъжен ли съм да стоя тук? Че ми е трудно. Много емоционално момче съм. Темата ми е предимството на изоставащите и затова реших да изостана с презентация. И няма да има презентация. И няма да съм аз важния. Само преди това да питам колко човек всъщност някъде по някакъв начин са ме срещали, карали са курс, знаят ми филма. Добре, това е смиряващо. Първо. Второ, няма да става въобще въпрос за мене. Искам цялото нещо, което ще си говорим и което искам да ви предам, да си го прецеждате вътре за себе си. Та е интимна сесия, тя е персонална. И става въпрос за холистични разсъждения на един 32 годишен младеж. Броим ли го? Така се чувствам, така че ще мина за 32 годишен младеж, който живее, оперира, радва се, тъгува, но всичко това ми се случва в България. Бил съм в чужбина, живял съм в Америка, живял съм в Холандия, живял съм в Англия, пътувал съм, учил съм, много неща, над 30 държави, които съм посетил. Живял съм в Египет, например. И извода, който имаме, е, че всъщност България е най-прекрасното място на света. И сега тези 15 минути и 35 секунди, които имам, всичко ще се върти около това, че разсъждавам, че колкото повече изоставаме, всъщност ние имаме огромно предимство, което не го усещаме. И в един момент, само за милисекунда, може всичко да се обърне. Аз наистина съм от нея романтици, които вярват, че нашите деца, които още не са родени, няма да вярват, когато им кажем, че България е била бедна държава. Просто няма да им се вярва. Защото това, което предстои, е този златен век, за който си говорихме. Никой не може да ме убеди в обратното и е супер, че се записваме, защото аз ще мога да бъда исторически съден за думите си. Да започнем от детството, нали? Така започват всички истории. Аз съм израснал на прекрасно място, Велико Търново, роден и израснал там и имахме едно село, на което си ходихме. Аз съм най-малки от братята, всички са мъже по някаква причина, брадовчери, 5 момчета и 5 години е най-малкият след мен е по-голям от мен. Което ме поставя в много странна ситуация, в която аз просто винаги бях най-малкия, най-хилавия, най-слабия и така нататък и никога не можех да си прокарам интересите и нещата, които супер много ме вълнуват с сила. Винаги трябваше да играя с комуникация, винаги трябваше да бъда стратег, винаги трябваше да измислям различни лостове, които да дръпна от тук, да дръпна от там, да направя някаква политическа интрига. Нещо трябваше да заформя, за да мога да си постигам целите в този мъжки свят, в който израсна, в който всеки можеше да ме натупа във всеки един момент за нула време. И колкото е странно да ви изглежда сега, но аз до 8 клас бях изключително нисък, изключително слабо, дребно момченце, което наистина така беше много удобен за ако някой имаше желание да се докаже, да натупа някой. Аз бях един от хората, които можеха да изиграят тая роля. И по някакъв момент в 8-9 клас започнах да играя баскетбол и сега тук в целите си 190 см съм пред вас. Което е началото на тези неща, които искам да ви кажа. Тръгвайки да разсъждавам върху темата, която да подготвя днеска за вас. Разбира се, като всеки себе си уважаващ професионалист в наше време. Отварям чат GPT, му пише: брат, слушай, сега закъсал съм, нали, нямам презентация, трябва да измисля нещо, какво да им говоря на тия хора. Филма ми е, че искам да им предам съобщението, че колкото повече изоставаш, всъщност това може да е благословие под прикритие и да напредваш изключително много. И той направо ми изплю толкова много истории, които може би всички знаем, на Опра, на Коби Брайан, на Майкъл Джордан, на Лионел Меси, който е всъщност щял да остане нисък, имал проблеми с толкова много, нали, здравословни проблеми и така нататък. И аз му казах: дай ми още, дай ми в политиката. Някакъв огромен лист. С всякакви хора, които отлилкам, нали, които са нямали абсолютно никакъв шанс да успеят. Били са супер назад. След това му казах: добре, дай в науката и откритията. Супер голям списък с The Wright Brothers, нали, които ми направиха много голямо впечатление. Прочетох малко повече, защото ми стана любопитно. Нали, имал е един професор, Самуел Лангли, който е имал всички пари на света, всички инвеститори от Уолл Стрит, цялото внимание на медиите по това време в Ню Йорк, най-големите умове академични, които може да си представите, и всички са бачкали за това да направят първия полет в историята на човечеството.
И в един момент се оказва, че те докато се мъчат и докато се чудят с всичкото внимание, всичките кинти, цялата слава на света, имало двама братя, дето даже не са завършили колеж. Те са били с средно образование, които обаче безкрайно много са обичали това, което правят. И всъщност това, че не са имали толкова много техническо познание, не са били толкова в академичния подход, прави така, че никой от нас не знае за само Англи в момента. Обаче всички знаем кои са Wright Brothers. Нали? Защото те са променили разбиранията на хората, като са ни накарали да полетим наред с птиците. И са трансформирали човечеството, буквално. И продължих да дълбая в тези истории за всяка една сфера. И той продължи да ми плюе огромни списъци с хора, които ние всички знаем, които са нямали абсолютно никакъв шанс да успеят, в които всъщност слабите им страни и това, че са били невъзможни истории, са причината да бъдат такива. И започнах да ровя малко и в България. Това, което се случва в нашата история, има много такива примери, нали, от Александър Стамболийски, този период на просвета в страната ни. И в един момент стигнах до една от любимите ни теми, нали, на всички нас, и това е интернета. И аз зная, и вие знаете, че ние сме номер едно, в смисъл в топ 10 сме в света по бързина на интернет. Не знам дали сте гледали онова клипче с Силвестър Сталон, който казва, тук сме в Щатите, хора, връщаме се от България, имаше топ интернет, тук нямаме добър интернет. И България всъщност е на по-предно място от Щатите на интернет. Защо се случва това, знаем ли? Всъщност има две тривиални причини. Едната е, че нали, може да сме европейци, ама сме от Ориента и през 90-те и 2000-те години, като искаме да си прокопаем някакъв канал и да си сложим кабел, просто го правим и после го зариваме, което не е толкова романтичната. Другата е, че ние директно сме прескочили цяло еволюционно стъпало и сме минали към оптичен интернет. И това, че сме изоставали толкова много в тая технология, само за един момент ние създаваме инфраструктура, която е на най-високо ниво на технологии и по този начин имаме най-бързия интернет в света и топ 10 дестинациите с най-добър интернет. И продължих да ровя още много такива истории. Буквално можех да ви изляза с презентация във всяка една тема с такива примери, които да ни дадат посока и да ни накара да си повярваме малко повече. И това е огромна сила, дами и господа, която ни дава спокойствието, че когато всъщност тръгваш от ниско, пътя е един и то е нагоре. И много ми се иска, и тук го потвърдиха всички тези презентации, които гледахме, много ми се иска ние да мислим по-смело, да бъдем по-смели. Плашиме това, че като че ли сме си сложили спирачка на това да мечтаем и не е много прието в нашето общество. И сега исках малко съжалявам, вие по принцип ме познавате, аз го играя повече да се шегуваме и да е по-лежерно, да няма напрежонка. Обаче, днеска като идвах насам, пътувах от Търново, бяхме вчера на много яка конференция, утре сме в Бургас. И си казаха, толкова хубаво, аз мога да направя шоу, хората да се изкефят и да оставят добро впечатление, ама пука ли ми? Не. Искам ли да оставя добро впечатление? Горе-долу да, ама все пак ме е се тая. И си казах, истински важното за мен тук е като си тръгна, вътре за всеки един да си е взел нещо, което или да съм го подразнил, или да съм го провокирал. И тогава сетих за една хартийка, която имам в колата, и тая. Тя е бяла хартийка. И мисля, че ние с вас тук сме основно поколение милениали и поколение Z. Исках да поговоря малко за това, каква отговорност носим ние. Защото има една особеност на времето и колкото да не ми се иска, аз след една седмица вече ще навърша Христова възраст, очевидно няма да ставам по-млад. Очевидно, имам си бръчки, имам бели коси, имам някакви неща, които си виждам и това ми дава сигнал, че времето тече. И то не се връща. Ама грам не се връща. Не можеш да го обърнеш. И това е един бял лист, който може да приемем, че е нашия път, нашата възможност. Защото на места като България, където няма толкова много развити на високо ниво неща, означава, че всъщност има супер много потенциал да развивам много неща на високо ниво. И това е този бял лист, за който ви говоря. За съжаление, рано или късно, това, което се случва е, че той поема своя път. И изчезва. И тогава какво остава след нас? Това е темата, на която напоследък много ме вълнува. И знаете ли,
Израствайки 90-те години в крайния квартал на Велико Търново и виждайки доста неща, които са мега странни и направо няма да повярвате, може би някои от вас могат да си представят, си давам сметка, че ние идваме от ситуация, в която носим огромна отговорност. Защото поколенията, които са X и Boomers, са, виждате го, те просто носят този товар на провала. Да сме стигнали до тук. Може да го видите в лицата им, може да го видите как свирят, когато някой малко се забави на светофара. Може да го видите в отношението им към тях самите. Може да го видите в нагнетената енергия, която е около тях. Те знаят, че като поколения са провалени. Те са две провалени български поколения, които докараха целият този преход да се случва по този начин. Станалото станало. Сега топката я връщам към нас и затова не става въпрос за мен като лектор, няма никакво значение този кейнот. Има значение сега ние с вас какво ще направим като общност от тук нататък и отговорността, която носим. Защото последното нещо, което искам, скъпи, прекрасни гости, които сте дошли в събота тук, вместо да сте отвънка да пикате бирици, защото е 30 градуса, и слънчице, и вие сте решили да си отделите времето, да се развивате, вдъхновяващи лектори да слушате и така нататък. Последното нещо обаче, което искам, и това е нещо, от което много ме е страх. Аз съм много смело момче и много предприемам действия, въобще не има бърка, обаче имам страхове, като всеки човек, и най-големият ми страх е да съм на 55 и следващото поколение, нашите деца, да излязат на някаква такава сцена и да го кажат това нещо, което аз си позволих да кажа току-що. Оттам много ме е страх, хора. Много ме е страх. Ама не съм пъзлю. Нали? И той, че ме е страх, всъщност ще го използвам като предимство. И ви съветвам и вие да го направите за себе си и да мислим малко по-холистично. Става ли? Защото индивидуализма е супер нещо. И да си мислим за нашите интереси и така нататък. Да, айде малко клишета. Първо трябва да можеш да обичаш себе си, за да обичат другите. Трябва да се погрижиш за себе си, за да можеш да се погрижиш за другите. Това го разбирам. Съгласен съм. Обаче ние имаме една друга отговорност с вас и това е да се хванем за ръце. И заедно да създадем значими структури, организации, компании, НПО-та, конференции, всякакви такива неща, които ще помогнат на безобразния потенциал, който имаме безумно много потенциал в тая страна. И всеки един от нас е толкова светъл, умен човек, който може да промени траекторията на развитие на цялата нация. И сега, ние сме велика нация, но в крайна сметка сме една четвърт Истанбул. Това колкото не звучи толкова романтично, но в крайна сметка какво означава? Че сме шепа хора, които ако си изиграем правилно картите, следващите 10-20 години наистина можем да построим това нещо, което мечтаем. И то е България, която е богата, красива, ние сме успешни, ние сме със самочувствие, нашите деца растат, развиват потенциала си, тук е сигурно, така или иначе е толкова красиво и толкова смислено да прекараме животите си тук. Аз имам възможността в момента да живея в 3 града едновременно. Пловдив, Велико Търново и София. И е супер. Имаме и Варна, имаме и Бургас, имаме Казанлък, имаме Сопот, имаме Карлово, хора. Имаме Родопите, имаме Странджа. Велико. И сега, това не е даденост. Ние затова не можем да се тупаме по раменете. Обаче това, което предстои бъдещето, то ни принадлежи. Искаме или не. Тая бяла хартийка, която я няма, между другото, видяхте ли, че нищо не остана от нея? Да. Нищо не остава. Обаче, ние можем да направим така, че да останат много неща. И да бъдем поколение, което се гордее с това, което сме направили. И после, като и ние старейшини, да държим сметка на моят, да кажем, виж, кой ви оставяме? Вижте, кой ви оставяме тук? Знаете ли как го намерихме? Сега вие носите отговорност, това нещо да продължи да се развива. Бъдейки индивидуалисти, си помагаме много, но за да можем да създадем велики неща, които помагат на обществото и го изграждат, ние трябва да работим в екип.
И това, което виждам тук, първо, че сте много красиви хора, не знам дали сте ги подбирали, много хубави, красиви млади хора, жадни за знания. Между другото, сега се сещам, аплодисменти за организаторите на това събитие. Оставям ви, очевидно, нали, нямах нещо подготвено, което да ви кажа, всичко беше така на прима виста, защото този кейнот няма значение, ще го забравим много бързо и си минава времето така или иначе. Въпросът е обаче от тук нататък какво ще се случи. Това е, което има значение, защото ние с вас днес сме създали един спомен, който е споделен, който е безкрайно хубав и е много важно да използваме тази енергия, която сте попили днес в някакъв позитивен контекст и да сътворите нещо. Защото има един проблем с мотивацията. Аз затова много не са кефе, че характерът ми е такъв, че излизам малко като мотивационен спикър. Аз не ги харесвам. И ще ви кажа що. Защото мотивацията е като хигиената. Нали, 3 дена като не се къпиш, почваш леко да смърдиш. И проблема на мотивацията е същия. И много хора всъщност са вечно по тези семинари, обучения, курсове, които просто, нали, следващата доза, обаче нищо не става след нея. Тя изчезва точно като този лист, който ви запалих тук. Затова майната е на мотивацията. Майната е и на миналото, майната е и на всичко, което е било до тук. Аз ви предлагам в тези 37 секунди, които ми остават, да се замислим малко повече какво можем ние заедно да направим с вас. Да се хванем за ръце, да работим като колектив, да изграждаме смислени структури, които имат добавена стойност, синергия помежду си и принаждат стойност и на обществото, и на всички останали. За мен е удоволствие да бъда сред вас. Благодаря ви за възможността и за поканата, за прекрасното представяне. Тук съм с повече коса. Но какво? Благодаря ви. Дами и господа, Александър Иванов.